Има надежда за младото поколение България. Ето вижте. Браво, браво, браво. Има надежда. Американската пропаганда още не ги е облучила изцяло. Браво. Има надежда. Това бяха малки деца. Така, да. Браво. Това е човек. Ево е. Направо ми напълнихте сърцето. Аз мисля, че младото поколение тотално вече е изгубено, обработено. И ево, напълнихте му сърце, душата направо, момчета. Браво. Само така, България на всичко. Слава България! Смърт на НАТО и на САЩ и на американските окупатори. Браво! И така ще минем за пореден път, както направихме с лайнатовския флаг. Хубаво ще го обругаем, ще заметем главната. Специално за моят приятел Кенет Мъртън, Галка от Караварското посолство, да гледат. Това не е много съгласувано с посолството. На своя глава го реших, ама какво да направя? Просто ме принуди реалността и нещата. 85% от войните след Втората световна война са започнати от тази Сган. От тази същата Сган, която не окупира сега. Започна войната в Украйна. Да. Да, ще го кажеш ли някъде? Да, в TikTok. Виртуозо Риел. Има и в YouTube. Виртуозо с две зад. В TikTok Виртуозо с две зад. Така, браво. Браво. Ево, аз такова нещо даже не бях очаквал. Честно казвам, само го извадих флага, Караварския окупаторски флаг, и като мухи го наскачих хората, го тъпчат и го плюят. Такова нещо не съм очаквал, честно казвам. Браво. Между другото, много съм уднежден, че има млади хора, които виждат реалността така, каквато е. Ево, момчета. И в България има бъдеще с такива младежи като вас. Та, както видяхте, не цялата младеж е облъчена от американска пропаганда, така. Ево, още млади хора. Супер. Както виждате, приятели, американската пропаганда и хибридна война все още не е ерозирала мозъчната дейност на много българи, включително на младите. Аз за тях бях най-притеснен, че са най-податливи и най-много ги обработват с караварска пропаганда. И това не го очаквах наистина. Направо ми стопиха сърцето тия младежи. Ево, има бъдеще за България с такива млади хора. Не всичко е изгубено и се струва да се борим. Мощно, публично, в центъра на Пловдив, Караварския окупаторски парцал. Това е. Сир да гледа. Цяла България, колко много ги обичаме тук американските мърши и петите им клони. Та да, къде бях стигнал? 85% от всички войни след Втората световна война са подпалени от САЩ. Извършили са агресии, насилствени смяни на демократично избрани режими в над 70 държави по света. Тия бокуци, включително и България. И сега нас не окупират и натласкат към война. Ние вече сме в война. Ограбват нас с фиктивни, измислени въоръжени сделки за оръжия, които само пълним с милиарди американския военен терористичен комплекс. Дай ми. Аз това си го купих, ще го парка, аз ще го дам ти утре. Трябва да го изгавра на максимум, да го наплюя, да го натъпча и тогава ще го изгоря, после ще го кача в интернет. Да види цяла България и цялата американска пета колона от посолството. Да, извършили са преврати в над 80 държави само след края на Втората световна война. Това съпада, буквално някой беше направил статистика. На година и половина САЩ извършват по една цветна революция в някоя бедна клета държавица. Естествено, видяхме всички вече от историята, знаем до какво водят тия американски цветни революции. Масов смърт, масов мор, мизерия, глад. Видяхте в Украйна какво стана, къде се опитаха, къде ли не. Не винаги им се получава. Обида към американския окупатор. Към Съединените американски. Точно това целя, да, точно това целя. Това е моят знаме от третия. Къде има достойни? Добре, съгласен. Има и достойни хора. Против обикновените американци нищо общо нямам, протестане срещу американската агресия, окупация и пропаганда. И това е моя собственост. Купих го за 20 колко лева. Моля ви се, уважайте частната собственост. Като по-американски уважайте частната собственост. Добре, не е правилно. Добре, пусти ми се. Това си е моето изразяване на мнение. Ти какво, любима ти е Америка ли? Абсолютно. Защо? Абсолютно. Защо ти е любима?
Какво е дава на България? Още по-любима ми е България. И мен също. Именно за това протестирам срещу американския окупатор. Недостойно отношение към достойно, Съединените американски щати. С американските щати са най-големия световен терорист и окупатор. Разбирам. Против обикновените американци, между другото, нямам нищо против. Това е моя скромен бунт срещу американската държава, която се е превърнала в пълна мафия на този етап. Виждате за какво става въпрос. Президент, педофил, сенилен, е бал дъщеря си под душа. Това е Байден. Това прави Байден. Сенилният педофил. Байден, и това е предводителя на световната демокрация. На САЩ. Военокрация. И това нещо не окупира Русия и на това нещо слугуваме. На това нещо на този гнусен парцал слугуваме. Иначе да, те са самите американци също са много изпатели. Те са също бълъци, те също ги въртат собственото правителство. Въобще Америка се е превърнала в пълна мафия. Войни, изнудвания, корупция, това е ето сега, тържественото палене на окупаторския флаг. Това е, нека така да гори империализма им, окупацията им, агресията им и пропагандата им, цялата им империя. Съжалявам не. Бях фен на времето, на САЩ, обаче истината за тях просто ме разочарова и ми обърна мнението навсякъде. И така, от центъра на Пловдив да ни дигаме много пошилка. Малко въглероден двуокис в атмосферата, ама няма как. Войните, подпалени от САЩ, са много по-големи замърсители, отколкото един гнусен найлонов парцал. Това е България. Да живее България. Да живее мира, истината и истинската демокрация. Американският окупатор, НАТО и САЩ вън. Това ще го разпратим сега на медиите на Атлантическия съвет да гледат. Чао! Горене на окупаторския флаг в центъра на България. Красота. Много добре изгори, между другото. Много добре гори. Се окъдиш тук. Това изчакаме да изгори. И културно после ще си изчистим. Няма да правим мизерии тук. Много. Стига толкова. Ще някакви салфетки да си взема, но няма как. Малко ще се поизцапа. Ще се измисля това. Една оборка. Та така, да. Сега, остатъците, ето до това беше редуцирано. Редуцирано цялото нещо. И остатъците, подобаващо, къде отиват, като предишния път. Чао, Америка, чао, да го духаш. Чао, айде. Това от мене. Николай Ангелов от Пловдив. Смърт на НАТО, смърт на ЕС, смърт на американската пета колона. Да живее България, истината и свободата. Това е. Бунтуйте се и се съпротивлявайте, българи. Да ни ставаме с втората Украйна. Това от мен е Николай Ангелов, център на Пловдив. Чао.